Пратете линейка, има много ранени. Вие лекар ли сте? Да, добре ли сте? Съпруга ми е там. Спира да диша. Приятел, мъжки ми кал. Да я видя. Диши. Каква казахте, че ви е специалността? Кореен хирург. Къде работите? Пети Кирил. Не съм ви виждала. Първи ден ми е днес. Давайте ходим. Вече закъсняхте. Готвят нов директор за болницата. Иска да те махат. Искаш да се отървеш от мен? Аз съм твоя грозен белег от миналото ти. Аз не съм забравил какво направи. Доктор Александър Василев, къде е спешното? Много лошо започва. Ще трябва да ви уволним още преди да сме ви назначили. Не може да оперира с джобно новче и химикалка. И без това всички са настръхнали срещу нас. И само това чакат. По-добре ли щеше да се почувстваш? Ако ги беше останал да умрат там на спирката. Дай му шанс, моля те. Хайде, Юли! Докторе, Млъквай. Давай, момче. отдръпни се от пациента и го обяви. Съпората да оживеят. Беше готова да го обявиш за мъртъв. Аз спасих пациент, който ти беше отписала. Направих всичко възможно. Той е циничен, арогантен и безочлив тип, който днес просто извади късмет. Внимавай как говориш на Биляна, път шефа на спешното. Те са гаджета. Много се радвам, че съм част от екипа на болницата ви. За мен е чест. Баща ми, още ли си тук? Ето го, това е новия. Александър Василев. Госпожо, успокойте се, след малко пристигаме. Искам да сляза. Ще извадите системата, престанете. Ще щупите апаратурата, да му се не знае. Абе, пусни ме, бе, говедо! Може ли малко по-бързо? Майко, престани да занимаваш с отпечатък. Този път наистина е зле. Тя за психиатър, не е за нас. Калина, моля те. Нарочно, бе. Стига ти казвам. На 3. Една. Не мога да разбера. Защо си водиш колежката с линейка всеки път, когато каже, че е лошо? Сега е различно, Иване. Не е ли корема? Корема, ама сега и повръща. Дойде на работа, каза, че е лошо и... Като е боли корем, ще й купиш басколизин. Иване... По-евтино е, а не цялата държава на крак. Тя е жена на новия заместник кмет по здравеопазването. Този, който иска да те отстрани от поста. Невена Станева. Приета със съмнение за остър корем. Има фибрилитет до 37,5 и повръщане. Същите симптоми имало и преди 2 седмици. Останали неизяснени. И как да не повръща? Това е от линейките, това е такова друсане. Те, между другото, стават само за разбиване на камъни в бъбреците. Извинявайте, обаче, и тази носилка е като за умрели. А оня е психопат в линейката. Гледай сега това, утре ще е синьо. Минете на рентген, на ехограф и задължително минете през невролог, когато си готови да неси резултатите. Ти подготви документите, защото ще не може да остане в болница. Фак. Разкари тази легенче от тук. Ало. Да. Не много съм добре, да. Да, на решето ме направих. Госпожо,
Какво има? Моля, махнете телефона. Я не ми дръж такъв тон, бе. Всичко ви наред тук. Само телефона ви пречи. Какво? Не, бе, не говоря на тебе, не. Еми, когато можеш. Госпожо! Какво да ти кажа? Айде, не ме нервирай ти! Тежка нощ, а? По-скоро тежка сутрин. Изключила си като някой фолк певица. Сутрешен блок. Остави ме. И без това главата ме боли, кафето не ми стига, устата ме боли. Сега стана интересно. Добро утро. Устата ме боли от приказки. От сутринта говоря по телефона, понеже днес откриваме новата лаборатория, знаеш. Остана с новички. С нощи. Дръжа малко. Бях уморена. Благодаря. Ого. Това беше моето кафе. Страшна скрънза си стана. Криво е нещо. Не е станало с новия. Имаш ли стотинки? Ами, Пусти си от машината. ама верно си станал страшна скрънза. Аз те обичам. Изпратих ти ден за консултация с алергия към полени. Искам сега отивам към кабинет. Извинявай много. Чакай. Не е истина. Искаш ли моите? А? Добре, закъснявам за работа. Пусни си едно кафе, аз ще го платя после, окей? Извинявай. Сори. Чули за операцията на шефа? Естествено, всички говорят. Тотална хистеректомия с аднексектомия и моментоктомия, с вероятно за апандектомия. Освен АГ екипа ще му трябват и коремни, мисля да се пробвам. Местата са заети. Синът на шефа пак се уреди. Ти ще пишеш епикризи, като не хванеш тендова генит. Аз обаче ще говоря с шефа. Говори за двама. За тебе няма да може. Защо? Защото шефа мрази газолисти. Обърни и внимание, моля те. Направила е немалко за болницата. Не може да се оплачеш нито от бюджета, нито от общината. Може да говори с мъжа си. Стига с тази невена. Колегите полагат усилия. Добре. До вечера само я слагаш и я стягаш. Разбрали? Да. Ще можеш ли да се оправиш? Добре. Всичко е тук. Костюм, обувки. Дайте. Стига, ще мине да взема в 6. Имам секцио. Не знам дали ще успея. А не, трябва да успееш. Поканила съм мъже. Той знае ли, че жена му отново е болест? Да, знае, да. Казах му, че що ме в твои ръце, ще му я върнеш чисто нова. Ти защо обещаваш от мое име? Защото от това зависи поста ти. Тръгвам. Чао. Стига. Здравейте, госпожо Геннадиева. Здравейте, здравейте. Документите. Изглеждате страхотно днес. Така ли? Само от днес ли, Жекова? Депутатите ще дойдат. До един. Прозвани семействата. Бездетните двойки, които са успели да заченат, са най-добрата реклама. Окей. Масите. Едната тук. Добре. И тук украсата балони. Тук. Там. До вечера не искам никакви издънки или пък импровизации. Всичко трябва да е по-но-ти. Тази лаборатория ще започне да диктува правилата в нашия бизнес. До 1 година няма да имам конкуренция. България. Съжалявам. Възможно ли е да въртиш задник, без да блъскаш и чупиш? Имаш ли минимална представа колко струва калибрирането на този апарат? Извинявайте. Цял живот се занимавам с зелени оглени. Извинявайте. Стойки е малко по-внимателно, не виждаш ли, че е напрегнат?
Мъжът ли оправя цялата болница, а тя все на сухо. И аз да съм, и аз ще се напрегна. Стига де. Наталия, Да, няма да забравяш за фотографа, нали? разбира се. Така, колеги, в първа имаме 3 жлъчки. Във втора влизам аз за дермоидна киста. Трета остава за спешност. Професоре, добър ден. Добър ден, доктор Романова. Колеги, здравейте. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Преди да продължим, имаме пациентка, Така. с която искам ти лично да се заемеш. Разбира се. Ти я познаваш. Коя? Колежката на съпругата ми, Невена Станева. Влизам в втора за дермоидна киста. Пенев? Да. Поемаш пациентката на професор Геннадиев. Няма проблем. Коя е пациентката? Невена Станева. Така, продължаваме. Значи, докъде стигнем? Четвърта. Професоре, съжалявам. Имам 3 жлъчки в първа, няма да мога. Да я вземе новия колега. Василев, пациентката ми е близка. Постарай се да дадеш всичко от себе си. Задължително. Геннадий. Да? Искам да асистирам в хистеректомията. Моля? Вземете ме. Няма да сгрешите. Защо мислиш така? Подходящ съм. Това ли е всичко? Василев, химикалката е за писане, а не за високорискови манипулации. Още от първия ден тук ти ми донесе огромни проблеми. Василев, заеми се с диагнозата на Невена. Аз ще помисля за молбата ти. Сестрите нещо съвсем се изпедепцаха. Гел няма, калцуни не са заредени. Специализацията ми предполага да оперирам, а не да им върша работата. Пълен кретен. За последен път се унижавам да водя този разговор с теб. И като не ти пука за мен, поне помисли за дъщеря си. Чакай малко сега, за какво става въпрос? При тебе винаги става въпрос за едно и също. Ние с тебе от 15 години нямаме друга тема за разговор. За какво ми говориш, бе? За това, че си преспал в цялата болница. И от кога това е проблем за теб? Извинете. Трябва ли да ме излагаш така? А ти мене? Дори чистачките вече ми се подиграват зад гърба. Ти до там ли стигна да ходиш из болницата и да разговаряш с чистачките? Петре, спираш да си развяваш оная работа из цялата болница, иначе си аут от бизнес. И ако тия слухове стигнат до Биляна, просто няма да ти го простя. Ще се видим в 6. Заповядайте! Здравейте. Аз съм Александър Василев, вашият лекуващ лекар. Как сте, госпожо Станева? Вие сте лекар, вие ще кажете как съм. Ехографията е добра. Няма илиус, няма свободен газ под диафрагмата. Виждам, че сте направила консултация с невролог. Да, дадоха ми Ксанакс. Представете ли си? Изпращат ме с коремни болки при невролог, който ми дава успокоително. Явно имате нужда. Вие истеричка ли ме нарекохте? Не, нищо подобно. Видяхте ли сега какво направихте?
Всичко е наред, госпожо Станева. Изследванията са в норма, повръщането и продължава. Заведи я на скенер с контраст. Вониш. Знам. Бях тук за кафето сутринта. О, я стига. Плати си химическото на униформата. Няма да ми стигнат. Така. Тежък ден, а? Не, окей. Не си личи. До вечера откриваме новата лаборатория в Южното крило. Мини да пием по едно? Да не съм много подготвен, Майя. Спокойно, няма дрес-код, ела така. Извинявайте. Ще се видим там, нали? Извинявайте. Къде гледаш, бе, Василий? Отивам да се преоблека. Каква е тази смрът? Трябва да се изкъпя и въобще... Шефът каза да го информираш лично за състоянието на Невена Станева. Добре, аз пуснал съм и на скенер. Сега отивам да видя резултатите. Може да му предадете, че утре... Ало, да не ти причам на секретарка. Ти лично ще му докладваш, само че като измислиш нещо по-умно от скенер. Вониш. Годишен мъж, критичен, трудно контактен, неадекватен. Има 2 прободни наранявания в корема с клиника на хеморагичен шок, трудно напитван пулс, хипотоничен, Риварочи 60/40. Тя ме мрат лесно. Раз, два. Голям ескорт. Не питайте. Кой е пациент? Любомир Фетов, педофила. Пуста. Доктора, не мога да вляза, трябва да я седираме и да я вържем. Да вържем, как ще вържем? Тя на директора близка. Да вържеш и излиташ. Да дойде той да се оправя с нея. Идиоти! Успех. Слънцето ме влудява. Аз имам алергия. Тази идиотка вдигна шторите, защото не може да оцели някаква вена. Дупче ме 1000 пъти на душ заприличах. Доктора, тя постоянно... Айде през задница такава! Тихо. Излез. Докторе, не. Може да Станева? Аз ще ви вкарам системата. Да, добре. Принципно успявам от 2-я до 3-я път. Ага. Много хубава вена. Благодаря. Отрас. Госпожо Станева, вие сте неприятна, агресивна и зла. Трябва ми вашето съдействие, защото вместо да се боря с болестта, аз се боря с ужасния ви характер. Вие мислите ли, че не знам каква съм? Дори собственият ми съпруг бяга от мен. Сигурно се тревожи. А защо мислите, че не идва да ме види цял ден? Нали сте му казала да не идва? Да. Това е много удобно извинение. Аз не бях такава. Аз всъщност съм добър човек. Тази болка направо ме влудява. Нали няма пак да повърнете? Май нямам 3-ти екип, не за това. Не, ужасно съжалявам, наистина. Отива ви да се усмихвате. Помогнете ми, докторе, моля ви. За това съм тук, нали? Още няколко изследвания и мисля, че после може да се приберете вкъщи да си почивате. Какво следва? Ректално туширане. Не е страшно.
И не боли. Мониториране на пациента, ЕКГ, вземане на кръв за показателя на хемоглобина. Повикайте доктор Захариева за интубация на пациента и подгответе втора влизаме веднага, щом го стабилизираме. Нулева отрицателна. Я питайте ти отдолу дали ще дадат 2 сака. Ехограф. Айде, хора! Айде! Бързо, движение, движение! Благодаря ви за съдействието, професор Геннадиев. Веднага, щом вашите хора го стабилизират, ще го върна в болницата на затвора. Сестра Жекова, следете пациента, информирайте полицай Тодоров за състоянието му. Още веднъж ви моля за пълна дискретност. Излишно се притеснявате. Такава не е професията. Да бъдем дискретни. Оперират Любо педофила във втора. Педофила, тук? Изрод. Намушка ли го? Ама не успели да го довършат. Да бяха успели. Настръхвам, като си помисля какво е правил. Сега му спасяват живота. Хайде да вървим. Това е Любо педофила. Какво? Сигурно ли си? Аспирири. План. Има ли някакъв проблем? Това е Люба педофил. Всички знаем кой е пациент. Дръж здраво, втора клоп. Още марли дайте. Аспирири, аспирири, хо. Какви са показателите? Доктор Захариева, очаквам да ми съобщите показателите. Изфибрилира ли? Ресусцитация. Не гледайте как дефибрилира. Не е за дефибрилация. Айде бе, хора, какво ви става? Бързо! Доктор Захариева, оставете адреналин. Диляна, върши си работата! Къде е пациентката? Влуши се и доктор Романова изведе. Доктор Романов! Вече не е твоя пациентка. Носи отговорност за нея пред директора. Аз съм ти пряк началник. Носиш отговорност най-вече пред мен. Излязаха ли резултатите? Заради твоите изследвания пациентката е в интензивното. Вероятно си предизвикал перфорация на дебелото черво. Но чуете ли с това абсолютно невъзможно? Случаят вече не е твой, Василев. Вкарваме на лапароскопска ревизия. Забранявам ти да припарваш до пациентката. Ти се провали. Извинявай, но винаги трябва да сме професионалисти. Дори когато спасяваме убиец. А дори и тогава. За да не бъдем като него. Момиченцето било на 8. Карало колело на детската площадка. Този изрод е излагал, че майка е в болница и ще закара при нея. Детето се качило в колата. Намерили тялото след 3 дни. Този човек заслужаваше да умре. Повярвай, че за един педофил много по-лошо да живее в затвор, колкото да умре.
Благодаря, че ме взехте, професор Геннадиев. Това значи много за мен. Трябва да благодариш на доцент Захариев. Той толкова те похвали, че нямаше как да не те взема. Направил съм десетки операции, но да поемеш човек в мига на неговата първа глътка въздух, това е висша привилегия. Ето за това трябва да си благодарна. Докторе, готови сме. Добър вечер. Здравейте, толкова се радвам. А ти си се възстановила напълно. Как са близнаци? Много добре. Даяна вече седи сама, а Пол е по-мързеливички. Радвам се. Приятна вечер. Добър вечер. Даяна и Пол. Какво има на традиционните даринки и пара? Готови сме за снимката. Моля те, служи министър и заместник кмета по здравеопазването до мен. Вече го направи. Че успяхте да уложите събитието. Държахме много. Добър вечер, скъпи гости. Добре дошли. Време е да направим снимката, за която си говорихме. Моля за... Професор. Да. Свършвам. Да, знам, че ме чакат. Да. Идвам. Добре ли сте? Малко ми се гади. Направи един деган. Сега ще ти размине моето момиче. Можеш ли да затвориш сама? Разбира се, правила съм процедурата няколко пъти с доцент Захариев. Повтори процедурата. След плацентата ще огледам матката, хемостаза и затварям послойно. После естетичен шеф. Действай. Оставям те в сигурни ръце. Ще се видим на визитацията утре. Поздрави баща си. Има да черепи за страхотното внуче. Благодаря ви, професоре. Василев. Нещо малко си объркал събитието, а? Костюма ми на химическо и няма време да го взема. На мен ми харесва, щом дрехите отразяват вкуса му. Защо да се преструва на такъв, какъвто не е? Здравей. Радвам се да те видя. Няма дрес-код, а? Сърдиш ли? Не. Заповядай. Доктор Василев. Това е Виолета Захариева, домакин на събитието и собственик на лабораторията. Това е нейният съпруг, доцент Захариев. Искам нещо да те питам после, ако може. Ма ти изглеждаш много добре. Трябва по-често да махаш престилката. Извинете. Доцент Захариев е шеф на АГ отделението в болницата. Сигурен съм, че не сте жена. Как познахте? Съпругата ви нямаше да ви пусне на такова събитие в този вид. Има си предимство. Всички ме гледат. Биляна ела, майка ти иска да те представи на министър. Тук е някаква страстна шурбаджанащина. Всеки някой на някого. В България навсякъде е така. Ти на кой си?
Надявам се твоя. Но ще трябва да поработим върху стила ти. Вярвам, че сте много щастливи с делото, което сте направили. Вашата кауза е изключителна. Аз вярвам, че човек първо трябва сам да е щастлив, за да може да направи и останалите щастливи. Професор Геннадиев. Господин министъра. Здравейте, господин министр. Здравейте, господин Геннадиев. Поздравления. Благодаря. Съпругът ми, професор Геннадиев. Господин Станев, новия заместник кмет по здравеопазването. Приятно ме. Много съм слушал за вас. Предимно добри неща, надявам се. И не само. Без да се обиждам. Напротив. Започнете да те споменавам само с добро. Значи, или са те отписали, или си вече труп. Иване, говорихме за Невена. Чули са се по телефона. Да. Похвалила е екип. Трябва да бъдете спокоен. Вашата съпруга получава от нас най-доброто. Уважаеми гости, скъпи приятели, преди всичко искам да благодаря на директора на тази болница, професор Иван Геннадиев. Професоре, без вас тази лаборатория към Центъра за репродуктивно здраве щеше да остане само в сферата на добрите намерения. Искрено ви благодаря, наистина. Неотдавна чух една жена да пита друга: извинявайте, бебето инвитро ли е или е ваше? Не, аз не се засмях на това. Смях се, когато чух, че това били ГМО бебета. Да, съгласна съм само с едно. Бебетата инвитро наистина са специални, различни деца. Те са опити. 1, 2, 3, 5, 10. Тези деца не са случайност. Те са единствения смисъл двама души да останат заедно. Някой беше казал, че едно е много самотно число. Никой не заслужава да бъде сам. Всички вие тук, в тази стая, сте успели хора, но помнете, че каквото и да правите, децата ще бъдат най-голямото ви постижение. Благодаря ви още веднъж, професор Геннадиев. Благодаря. Здраве. Здраве. Защо не аплодирате достатъчно? Не знаете ли, че професор Геннадиев е незаменим? В провинцията няма нито една читава болница. Ние тук откриваме частна супер лаборатория за частен супер център. За ваше сведение, в Германия ще има такава чак до година. Ей, хора, защо сте толкова тихи? Тук става нещо велико. От лайняната ни здравна система пониква едно красиво цвете. Елате да ви покажа по-модерната част от нашата лаборатория. Прибирай се у дома. Напоследък всички ме изпращат вкъщи. А аз имам нужда да съм сред хора. Съжалявам за загубата на съпруга ти. Не дей, ще ме разплачеш. Нямаш право. Нямаш право да се държиш по този начин нито с мен, нито с моя съпруг. Дължиш му всичко, което си. Не знам защо Иван те влачи на гърба си през всичките тези години. Ти си просто една неблагодарница. А ако зависиш от мен, отдавна да си вън от живота. Но не зависи.
Имал ли си нещо с Кръстева? Пак е този въпрос. Обичам те повече в живота си. Слънцето ме глодява, аз имам алергия. Не бях такава, всъщност съм добър човек. Тази болка направо ме глодява. Професор Камбуров, здравейте. Имам един проблем. Давай да чуя. Съмнявам се за порфирия. Пусни изследване. Взеха ми случая. И тогава да го направи той, който го е поел. Ако не докажа, утре ще срежат жената на празно. Абе, знам един начин. От старите книги. Ама и аз не съм. Извинявам се, прощавайте. Професор Романова, Василев, днес по график си почивка. имам съмнение за порфирия относно невена. Какво е така да мислиш за порфирия? Остър корем, гърчове, невропатия, парестезии, фотодерматит с кожен Знаеш лез. ли каква е честотата на порфирия в световната статистика? 1 към 100 хиляди. Рядко наследствено заболяване на черния дроб. Това означава 1% от населението в света. Ако пуснем лабораторни изследвания, ще се убедите, че пациентката е точно в тези 0.001. Темата приключи, пациентката влиза в операция. Не ме карай да те докладвам на директора. Доктор Василев, да знаете зягър къде има? Това сокче ще го пиете ли? Стой! Откъде го взе? Тук беше. Спрете операцията. Нямаш маска и шапка, напусни операционната. Пациентката има- Доктор Захарева, продължете, ако обичате. Пациентката е с порфирия. Доктор Захарева, продължете. Доктор Василев, правя ви официално предупреждение. Това е урината на пациентката. Уропрофобилиноген е отцветен в червено от слънцето. Какво означава това според вас? Порфирия.
ръчете и 2 банки. 10% глюкоза. Утре можем да изпишем. Знаеш ли какво щеше да стане, ако бях сложила тиопентал? Сега щеше да е мъртва. Жива е благодарение на мен и въпреки Романова. Ти наистина си адски самовлюбен и арогантен. За нещо излъгах ли? Извикай полицая. Какво стана? Съзнание. Може да го разкарате. Добре. И леко с шевовете. Добре ли си? Остави ме. Хайде ли да? Милена? Да. Хайде. Още ли си тук? Бях при твоята пациентка с порфирията. Добре е. Исках да ти благодаря за днес. Оплаших се. Аз също, ама явно го прикривам по-добре. Доктор Василев, вие още ли работите? Да, довършвам тук един протокол. Днес от вас се оплака доктор Романова. Но доктор Захариева се застъпи за вас. Каза, че пациентката е жива благодарение на вас. Тази болница не толерирам своеволие. Постъпих така, както сметна за правилно. Въпросът не е само кой е бил прав, а кой носи отговорност. Извън протокола. Поздравление. Година на слънце. Как ви дойде, но? Старите учебници. Добра работа. Утре ще оперираш с мен. А ти що се криеш? Не се крия. Добре ли? Ти си светлината, от която имам нужда да живея. А мисълта, че не си само моя, това направо ме убива. И тук забравих вече. Не, моля ви се, спомнете си. Мисля, че се появиха клиенти. Може би ще искат да купуват. Не знаеш кого се захващаш. Ти си лекар, който през по-голямата част от живота си е бил пациент. Знаеш какво си искал да получиш. Сега знаеш какво трябва да дадеш.